Малък джип, но с огромни възможности. Това е Suzuki Jimny. А знаехте ли, че този компактен офроудър може да достига труднодостъпни терени, където много по-големи SUV-ове се затрудняват? Но това не е най-интересното. Историята на Jimny започва още в началото на 70-те и от тогава моделът се превръща в символ на достъпната офроуд свобода. Малкият японски звяр тежи малко над тон, но може да преминава през скал, сняг и реки с лекота. Jimny разполага със здрава рама и твърди мостове отпред и отзад. Комбинация, която осигурява отлична геометрична проходимост. Системата за задвижване на четирите колела включва и режим Low Range, който увеличава въртящия момент при бавни скорости и помага при изкачвания и тежък терен. Но това не е най-интересното. Благодарение на дългия ход на окачването и добрата артикулация на колелата, Jimny поддържа сцепление дори когато едно или повече колела губят контакт с земята. Ниското тегло също играе ключова роля. Автомобилът плува върху меки настилки, вместо да затъва. И тук идва най-интересното. Именно тази проста, но ефективна конструкция прави Jimny изключително надежден и способен в екстремни условия, превръщайки го в любим избор за офроуд ентусиасти по целия свят. Легендата му продължава. Jimny има фенове навсякъде, а интересът към модела расте с всяко поколение. Последвай за още автомобилни факти.